Пусти го малко. Да, имаш 2 метра. Десен бе, десен нагоре. Давай, още 1 метър имаш некъде. Дай. Десен, Цецо, десен. Айде още малко. Давай. Давай, десен наливай. Леко са, айде. Леко, давай. Лекичко. Леко, стой. Стига. Пускай, леко. Леко, обери му колано. Чекай да пахнем въжето си, ще пускате, ако трябва, ще го закачи. Сели сега, ако трябва го закачи. Той така малко. Дай, закачай го. Закачай, да. Не, сега като тръгне веднага навиваш лев. Ти сега не мога го гръднеш, е. Том тръгне левко на лево. Давай. Тя не се опъне. Ама на другата кука въжето, на другата кука. Да, на другата. Чакай! Да, сам вече ги го наваля. Ама още по-ти го съберем. Давай надолу 1 метър нека. Ще даме с 10. Дай. Опана. Дай! Айде, опна го, дай лекичко. Дай. Леко. Много ме подсуете. Давай. Пробай да го напъваш на тази лава. Надолу. Айде! Даш една сега. Оп! Навивай го! Чекай малко, стой. Значи паднеш и ударите там. Сега, спокойно. Малко лясно пуша. С лев трябва да тръгнеш. Дай с лев! Навивай! Навивай! Още навивай лев! Това не може това. Дай напред, какво стане? Леко да не скажеш, че се рони там. Минава. Айде, минава. Юри, кой става?